аз очаквам Бойка Дангова, която всеки момент ще дойде. Да, ето тя пристига вече. Здравей, Бойче. Здравей, Илияне. Давай да ходим, че Гала ни чака сигурно вече. Тръгваме, Гала, пристигаме при тебе. Чакам ги, разбира се, с нетърпение. Здравейте, гостите ни малко по-късно на кафе. Сега обаче започваме с първата тема и съм сигурна, че ще е много интересна и много различна. Вижте едно видео по нея. Няма човек, който поне веднъж живота си да не се е замислял на дилемата дали се храни правилно и дали храните, които консумира, не му вредят, вместо да помагат. Обикновено на тази мисъл ни навеждат непрекъснатите диети, които ни се предлагат под различни форми и от различни специалисти и много често си противоречат. Едва ли обаче сме поставили под съмнение едни от най-често срещаните твърдения в диетологията, като пиете много вода, ящете често и по-малко, никога не пропускайте закуската, дори да нямате апетит, често в менюто ни трябва да присъстват риба, зехтин, мед, пълнозърнест хляб и яйцата са най-полезни твърдосварени. Защо всички тези твърдения се оказват мит според някои специалисти, ще разберем сега на кафе. Сега на кафе отново ни е гост, нутриционистът доктор Георги Гайдурков. Здравей, добре дошъл отново. Здравей. Много особена тема е това. Това са толкова популярни твърдения. Това е в основата според повечето хора на здравословното хранене, здравословния начин на живот по-скоро. С теб ще оборваме тези твърдения и аз ти предлагам направо да започваме с първото. Окей. Написали сме го, пийте много вода според теб. Това не трябва да е така. Аз ще започна с нещо, което и преди съм казал много пъти. Всъщност в един научен спор всички са прави. Зависи от контекста, в който разглеждаме проблема. Но аз бих искал сега да обърнем поглед, да видим нещата от една страна, може би малко непогледната до сега, което ще изненада много от нашите зрители. Добре, нека така го направим. Пийте много вода, това всички сме го слушали и е като че ви една аксиома в диетологията. Винаги ли е така обаче? Примерно, може ли да поставим под един знаменател човек, който цял ден консумира пица, хот-дог, хамбургер и един човек, който е решил да се храни, да кажем, здравословно и консумира плодове, фрешове и така нататък. Една, другото е вода. Дали са буклуци едното, така грубо казано, или по-качествена храна, все едно е така, храна. Така, но в нашия организъм е съвсем различно каква храна постъпва. Добре, дай първият човек, този, който се храни хамбургери, да, да чипсове... Junk foods. Да. Значи това е изключително концентрирана храна, която е богата и на много... ета, които знаеме, присъстват в храната. Тоест храна, която изисква да бъде разредена. Храна, която има високо солно съдържание и самия организъм крещи дай вода. Разбира се, тогава ние трябва да послушаме инстинкта и тогава и аз съм точно човека, който ще каже ми да, пий поне 2-3 литра, за да разредиш тази отрова. Когато обаче се храниме, да кажем, да видим другия човек, който консумира изключително плодове, зеленчуци, фрешове и така нататък. Тоест, ясно е, че е коренно различен контекст при този човек. Тоест, той приема много клетъчна жива вода от самата храна. Така че, неговия организъм ще каже, охо, окей, аз съм доволен, имам вода достатъчно и не се нуждая от повече. Така че най-добре е в този контекст да слушаме нашия организъм, който най-финно диктува количеството вода. Да слушаме нашия организъм, това значи когато той каже жаден съм, дай ми вода, да пием, но съм чувал диетолози, които твърдят, че тогава вече това е знак, известно, че организма е почти безводнен, за да поиска вода. Аз мисля, че организма е една финна система, която наистина винаги индицира по най-деликатния начин. Защото нека да кажем и друго, което всички сме го учили като студенти по биохимия. Значи организма получава вода не само от водата, която ние приемаме и дори не само от водното съдържание в храната. Има така наречената метаболитна вода, т.е. една голяма част от водата, която ние получаваме, тя е отпадъчен продукт на обмяната на въглехидрати, мазнини и така нататък. Всеки студент знае, че те се хидролизират до въглероден двокис и вода. Т.е. нашия организъм произвежда огромно количество вътрешна вода, която ние ползваме. Преработвайки храната, така ли? Абсолютно да. Тя се отделя като отпада. Както казваме, колата отделя ауспухови газове, така нашата храна отделя отпадък, наречен вода. Тоест ние получаваме така, и ендогенна вода. Това е отпадъчна вода, която трябва да се... Абсолютно. Абсолютно, но организма е система с високо КПД, висок коефициент на полезно действие и винаги използва всичко в максимална степен. Тоест тази отпадъка в известна степен той се рециклира, влиза в ресинтеза, както и с другите нутриенти,
Тази вода също се ползва от организма и нека не забравяме, че ние една голяма част от водата получаваме от нашата обмяна. Това е причината, когато дойдат при мен хора и пациента казва, ами не ми се пие вода, обаче всички казват много вода. Аз това го чувам всекидневно срещу мен от хората. Да, факт е, че всички, това е основен съвет на много специалисти. Пийте вода, пийте вода. Не може да е много толкова сбъркан организма, че всички хора и здрави включително да казват, бе, нямам особена жажда, трябва ли да се насилвам. И аз винаги казвам, слушай твоя организъм, но му подай адекватната храна, от която той се нуждае. А вярно ли, че прекомерното количество вода дори възпрепятства отделянето на отпадъчни продукти? Би казал да, защото получава се и следния феномен. При съвременния човек, хранеше се с тези храни, те са концентрирани, с високо съдържание на концентрирани макронутриенти и с много сол, нека не забравяме натриев хлорид при това. Така. Не богат солеви състав и тогава организма е принуден бързо да се защити спрямо тази сол и тези концентрирани нутриенти, за да не изгарят тъканите. Знаем, че солта изгаря асфалта, ако я сипваме зимата по платното. Реакцията на организма е на минутата да разреди тази отрова, за да не изгаря тъканта и резултатът е отток. Междуклетъчни пространства и клетки се препълват с течности. Ние сме оточни, затова много пъти се събуждаме. Имаме турбички под очите, оточни, подпухнави и в последна сметка пълнеем. Всъщност това е основният механизъм на наднорменото тегло. Ние задържаме вода от тези концентрирани нутриенти и високото солно съдържание, организмът е принуден да задържа вода, за да спаси положението, така да се каже. Тоест да не изгори нашата тъкан. Наистина, той ще отдели тази вода и токсини, но затова му трябва технологично време. Първата реакция... Тоест, ако наливаме още вода, за да разредим тези сол и други неща, тогава, още повече... Какво става? Да, организма не се нуждае от повече вода, защото всъщност той има прекомерно много вода. Даже има отток в себе си. Ние го виждаме този отток. По турбичките, по крайниците, и така нататък. Той се нуждае от технологично време, за да може да евакуира тази вода, която е разредила отпадъчните вещества и високото солно съдържание. Затова му трябва технологично време. Ако нагнетим още вода, всъщност ние набутваме даже отровите навътре. И веднага ще дам за паралел, за да не е голословно, всъщност нещо от живота. Най-строгия пост в църквата, в православния календар, това е тримиренето. Нещо традиционно и за българския бит. Всъщност, когато не се яде на три дена и не се пие вода. Значи това го правят редица баби. След като баба го може, както знаем поговорката, го можем и ние, здравите хора. Тоест организъм през тези три дни се захранва от тази вътрешна... Абсолютно да. И няма, при това няма особена жажда. Колкото и да е странно, за нас просто сме забравили малко биохимия. Трябва да се я припомни. Значи организма, когато не приема храна, той стапя вътрешни резерви, а преди всичко това са отпадъчни вещества. Задържаната вода... Ако не вкараме вода, той топи масни депа, абсолютно, вътрешни... Да. Но нека не забравяме масното депо. Особено подкожното, всъщност е едно сметище. Организма колектира там отпадъчни вещества и химикали, и екологични замърсители, за да пази центъра. Организма винаги като природа пази центъра, сърцето, централна нервна система, за да не се интоксикират и затова препраща отровите в периферията и трупа периферна масна тъкан, богата на много отрови, част от които се задържат с години. Нека не забравяме ДДТ, което вече е забранено от години, но 20-50 години даже може да се колектира в масната тъкан. Топейки тази масна тъкан, да, ние получаваме лека интоксикация, но организма изхвърля тези отрови. Тоест ние провеждаме една много дълбока хигиенична процедура, която ето нас закодирана е и в нашия български бит. Тоест, ако не консумираме храна, няма никаква особена жажда и ние получаваме едно пълноценно хранене, включително пълноценна ендогенна вътрешна тъкана метаболитна вода. Може ли да бъде фатална, надявам се в редки случаи, ако може, прекомерната употреба на вода? Има и такива случаи, макар че са редки в интерес на истината. Пример е с маратонци, даден известен, нали, в литературата, където тези хора биват инструктирани да поемат изключително големи количества храна, при това без да изпитват нужда. Съвета, вода, взимайте вода, защото вие ще се обезводните. Пак повтарям, че обезводняването всъщност не е толкова
често явление, зависи какво консумираме, разбира се, но не е толкова често явление, защото ако има липса на вода, дори да има липса на вода, организма стапя масна тъкан и произвежда вода, разбира се, да. Но в тези... марадонците, използвайки прекомерно големи количества вода. Много пъти, нека не забравяме, там има инструктаж да се взимат солни таблети. Таблети натриев хлорид. Да. Защото има изпотяване и казват, изхвърлят се много соли, макар че там се изхвърлят много други соли. Не само натриев хлорид, а ние попълваме просто с натриев хлорид и по този начин губиме магнезии, калци, цинк и много други неща, които се излъчват също. Тоест, това не е пълния солеви състав. Но резултатът е оток, защото тази сол задържа вода, а задържа, защото организма, пак повтарям, той се защитава, тапицирайки натрия с водни молекули, за да не изгаря тъкани. Той действа корозивно, разяжащо на тъкани. И резултата е отток. И ако това е прекомерно за кратко време, организмът не може да се справи толкова бързо, не може да изхвърли бъбрека тази вода и сол и се получава мозъчен отток, дори с припадък и смърт, описани случаи. Така че хиперхидратацията, нека не забравяме, едно описано, известно медицинско явление. Не го измислям аз, описано е и е известно, но някакси виждаме само половината от истината, че видите ли, много лесно се дехидратираме. Да, това е част от истината, но е половината. Обратната е, че не бива да прекаляваме, защото може да се рехидратираме. Но нека да дадем и един съвет, за да е така позитивно посланието, разбира се. Всъщност, ако ние приемаме достатъчно естествена храна, в смисъл едно голямо количество плодове в сурови, плодове, зеленчуци, фрешове, пресно изцедени сокове, ние си набавяме жива клетъчна ензимна вода. Мисля, че по-добро от това, което природата е дала като вода, не може да измислим. Степа, ясно, че са полезни тези храни. Много хора обаче се хранят особено в бита българина с бобови, с варива, с друга храна. От тях може ли да си набави също достатъчно? Също, колкото и да е странно, дори плътни храни, които са от растителния свят, пак казвам, стига да не са технологично преработени, те съдържат голямо количество така наречена свързана вода. От химията силно ще си спомним, че дори и бялата захар, която я виждаме така плътна, кристална, тя има вода в себе си, кристална, свързана вода. Растителните храни имат много такава свързана вода. Дори един боб сварен има много повече вода, да кажем, от една пържола. Така че храните имат и такава свързана вода. Добре, колко вода според теб на ден трябва да приемаме? Да, е най-общия съвет е, разбира се, индивидуален и пак ще кажа, най-добре е да слушаме организма. Да, с лек акцент, ако непрекъснато сме на сандвичи цял ден, да, нека да поемаме литър и половина, два вода. Но когато приемаме достатъчно жива вода, тогава нека слушаме предимно организма си и нека да не го насилваме. Тоест може да изпиеме и една такава чаша вода, ако ядем плодове, зеленчуци, организма ни поиска толкова. Абсолютно, да, да. Ето, примерно на мен сега ми се пиеше вода, защото изпих едно кафе, идвайки тук, а то действа и леко диуретично, да, и така нататък. Така че организма подсказва това. Добре, обръщам следващата страница. Другия мит, който с теб ще развенчаем днес. По-скоро ти, аз ще те слушам за зяпнала уста, защото ми се струват странни всичките тези неща. И аз ще често по-малко и не изчаквайте да прегладнявате. Това ми се струва много разумно и много... Най-популярното и на пръв повед е така, защото... Знаеш, че ти ни гостува в седмицата на диетите, с теб говорихме за едно постепенно хранене, но тук това е съвет, който даваха почти всички специалисти през тази седмица. Да, аз също би го дал, но той е част от истината. Затова ми се иска да погледаме и обратната забравена страна. Тоест този разговор е малко... Така решихме с теб, че ще гледаме и от другата страна. Да видим малко тази хастарна, по-сенчеста, по-забравена страна, която също е част от истината. Знам, спомним си какво обясняваха специалистите. Разбира се. Че това честото хранене по малки количества е да няма амплитуди, такива кръвна захар и инсулин, които водят до... Абсолютно. Да няма колебания на кръвна захар и оттам нататък да няма хиперинсулинемия, която предизвиква тази висока кръвна захар, оттам образуване на лош холестерол и така нататък. Е, освен това, когато сме прегладневи, сядаме и изяждаме голямо количество. Това е другия минус на обратното. Затова съвета е по-начесто, но въпросът е колко и често да бъде това хранене. Но нека да видим и другото. Ако се храним често по часовник, без да сме гладни дори, тогава организма не е смогнал да преработи предходната храна. За него му трябва отново технологично време, за да може да хидролизира тази храна. Тя има сложен процес. Първо в стомашно-чревния тракт, след това в кръвта, в черния дроб и след това отива в тъканите и се използва и за енергия и се колектира като депа, краткосрочни и дългосрочни
енергийни депа и пластичен материал за тъканите и органите. Затова трябва технологично време. Ако ние участиме този процес, ние компресираме всичко това и организма няма време да може да изгради тези вещества. Едно. И второ, което е по-важното. Пак забравяме половината от обмяната. Въобще живота е две блюда. Изграждане и разграждане. Още коя половина Демокрит го е казал. Ами забравяме половината, че част от нашия живот е и разграждане. Тоест, нашето тяло непрекъснато се разгражда, то се разпада, за да може да се изгражда. Тоест, постоянно умират в нас клетки, се тялото раждат. Тялото ни не е храната, която поемаме. Да. Тоест, ние сме динамично равновесие и, да кажем, след няколко години уж сме същите, може би леко остарели. Какво искаш да кажеш, те клетки, които умират, ние се храним и с тях, така ли? Включително, да. Значи, част от това, което умира в нас, това е живота. Има анаболизъм и катаболизъм. Постоянно умират клетки, те имат дължина на живот. И част от тези, така да се каже, трупове, ние ги рециклираме. Тоест, пак казвам, организма е система с високо КПД, високо коефициент на полезно действие. И той голямата част рециклира от тези продукти, ползва ги икономично, т.е. и отпадъка е вид храна и ние се храним ендогенно. Много пъти като специалисти забравяме тази обратна страна, другото блюдо на обмяната, половината от реалността, че човек има и катаболизъм, има и разградни процеси и той се храни с тези отпадни продукти. Това е и презумпцията, когато ние правим един разтоварителен режим, било то профилактичен или здравословен, ние използваме отпадъците, прочиствайки себе си, ние ги използваме за храна частично, тези, които са съвсем токсични, се отделят през бъбреци, кожа, лигавици и така нататък, но част от тях ние освояваме и отново се храни. Тоест имаме нещо като една вълшебна фабрика, която от буклука има прави репроизводство на хубави неща. Така че нашия организъм се изгражда и оттам. Аз мисля, че идеята да се храним често е да се засилва метаболизма, но пък от друга страна това не изтощава ли панкреаса? И това е другата страна, че изтощаваме, значи и системата на стомашно-чревния тракт, защото тя също има ензимни системи по лигавицата, секреторна функция и така нататък. Изтощаваме и ендокринната система, и екзокринния, и ендокринния панкреас. Изтощаваме по този начин, но най-важното според мен е това, че ние не даваме този тайм-аут, това време, в което организма има нужда от пауза, за да може да разгради отпадъчните вещества в себе си и да може да се самопрочисти. А не разграждайки ги, не му даваме това време, какво се случва? Те някъде не могат магически да изчезнат. Това са реални химически молекули. Да, това са урея, креатинин, пикочна киселина, билирубин и хиляди други, на практика кисели отпадъци, които вкисляват и постепенно разяждат нашето тяло, грубо казвам. Киселината разяжда тъканите, гълтат калциево депо. Калциевото депо, защото е алкална буферна резерва, бикарбонатните депа. Тоест правят много съществени дисбаланси и когато най-накрая организмът няма къде да ги складира, той ги складира като морфологични вече отпадъци. Ние ги виждаме като шипове, като атеросклеротични плаки, като камъни в жлъчен мехур, бъбреци. Е и най-накрая, когато няма къде да ги набута организма, образно, а и буквално казано, той ги колектира в контейнери клетки, които поглъщат тези отпадъци, само и само да не циркулират и да не отравят организма. Е тези бучки, ние на латински ги наричаме с думата тумор. Тоест клетки, фагоцитирали отпадъци, които всъщност като една защитна реакция се опитват да колектират отровите. Както ако ние имаме отпадъци, да кажем от ядрена централа, радиоактивни, заравяме ги някъде дълбоко в земята, където няма да замърсяват природа. Организма прави същото. Достатъчни ли са само по-големи паузи между храненията, за да изяде, нека така кажем, организма тези умрели клетки, изхвърлени от него? Значи най-добре е, без да гадаем, да вземем нещата от живота. Той е издиктувал най-добре емпирично тази граница. Примерно, в миналото българина, ставайки от сън, никога не е закусвал. Никой народи, които... Чакай, за закуска са много специални. Да, ще се върнем, говорим за нея. Но, по принцип, здравите народи в историята, те не се хранят начесто. Спартанците дори веднъж на ден. Българите към пладне ядат двукратно обикновено хранене. Римската войска се храна и веднъж на ден, пък е завладяла света по това време. Тоест, сигурно не са били глупави да го правят. Тоест, организма му трябва някакво емпирично време, за да може да проведе тези метаболитни процеси. Сещам се, че в основата на лечебния ефект на прословутото гладуване, само с плодове и чай, е това да изяде всички организма сам. Която... Търсейки храна, всички патогенни образования, но това трябва много гладуване. Затова се зависи, че просто
паузи между храненията? Абсолютно да, но има различни нива. Значи има различни цикли в организма. Има денонощен цикъл. Даже древнокитайската медицина дава в кой час, кой орган е активен и така нататък, кой си почива. Примерно, рано сутрин ние сме най-кисели. Тогава pH на кръвта е най-ниско. Най-кисели сме, защото организма е свършил работата си от храната предния ден, получива необходимото за даденото технологично време, но е натрупал отпадъци и тези отпадъци са кисели, затова сутрин сме кисели, ще го свържем след малко. Тоест ние не трябва и кафе да пием сутрин, защото допълнително вкиселява. Не бих казал, то е, ефектът е двояк. Да, дали? То вкислява, но то е метаболитен активатор и всъщност подбутва нашата обмяна и ние може да освободим много токсини. Затова много хора инстинктивно, интуитивно посягат добре, към чашката кафе. Добре, кажи ми, молете, колко трябва да са паузите между отделните хранени? Има ли значение това все пак как се храним отново, ако се върнем на пълното хранене? Значи, ако кажем краткосрочните интервали, тук аз съм толерантен, ще кажа поне 2 часа, с което всеки специалист ще се съгласи, дори и тези колеги, които твърдят да има често хранене. На 2 часа поне си е често хранене. То е сравнително често. Зависи и какво консумираме, разбира се. Тоест, нека да е в голямата си част растителна сурова храна. Поне 2 часа да имаме, ако е плътна храна, ако са комбинации, които, както говорихме, са трудно съвместими, трудно смилаеми, може да има 3-4 часа интервал. Да кажем, ако е животински продукт с въглехидрат. И ако решим да не слушаме гласа на природата ни, защото иначе би трябвало това, което казваш, когато огладнеем, тогава абсолютно да се храним. Значи това е всъщност базовото правило. Храна, нека го кажем просто, храна приета на сила, както след малко ще видим много пъти за закуската се дават съвети. Да. Тя най-просто всеки може да си представи. Гълта ми е, както казва народа, все едно е хвърлям зад гърба си. Не се отделя слюнка, а храносмилането почва тук. Не се отделя стомашен сок рефлекторно, защото знаеме кучетата на Павлов, само като видят храната, отделят стомашен сок. А когато ние ядем на сила, не се отделя смилателни сок. Храната гние, ферментира и ние се отравяме, не само, че сме ненахранени, но интоксикирани от тая храна. Тоест на сила хубост не става, става с любов. След малко ще ми дадеш и примерно меню, ти даваш едно хубаво сравнение. Това значи за едно да сме снаяли, още не сме вдигнали маста, не сме измили чинията и сипваме следващия черпак ядене вътре. Да. Трябва да видим реклама и ще продължим след това. Ще ми кажеш всичко, което трябва. Много интересно. И неща има още. С доктор Гайдурков оборваме 5 най-популярни твърдения на диетолози и специалисти по здравословно хранене, здравословен начин на живот. Сега сме на яще често, по-малко и не изчаквайте да прегладнявате. Обяснихме почти всичко, но все пак да дадем едно примерно меню. Да, за деня, разбира се, то трябва да е строго индивидуално съобразено и с здравословното състояние на човека, и с неговите кулинарни вкусове. Защото, пак да кажа, храната е част от любовта към живота и ви трябва с такава любов да бъде и приемана, т.е. с желание. Но все пак, човека има дадени биологични параметри, които са общо взето идентични при нас. Всички сме хора с 2 очи, 2 бъбрека, 1 сърце, с един цикъл на Кребс, промяната и така нататък. Т.е. една голяма част от нашето меню е добре да бъде в полето на суровата растителна храна. Т.е. да имаме, това всеки би го казал, голяма част сурови плодове, зеленчуци, сурови ядки, които като че ви малко са забравени на нашата трапеза. Една част термично обработена храна, зърнени, бобени култури и да допълним с известно количество животински продукти. Общо взето някъде около 10%, пак казвам, твърде индивидуално е, но там някъде е емпиричната граница, която, пак ще кажа, тя не е кабинетна инвенция, а нека да вземем българската традиционна кухня. Тоест, ето интервалите, за които говорихме. Освен кратковременните, да кажем, поне 2 часа между храненията, българинът е провеждал и провежда пости. Тоест, всеки сезон обикновено има някакъв пост. Най-дълги са великите пости, пролетта, коледните, богородични, петрови. Тоест, по календар, че българина 200 дни в годината не е консумирал животински продукти. Да. Да, казахме за тримиренето, че редица хора го практикуват това нещо. Аз ти предлагам да обръщаме следващата страница, защото пет са митовете, имаме още доста да говорим. Никога не пропускайте закуската, дори да нямате апетит. Това е едно твърдение, което
Чуваме непрекъснато. Да, има поговорка българска: закуската изяш сам, обяда раздели с приятели, вечерята дай на прага си. Така че всички знаем, че трябва да се закусва, и то добре обилно. Да, да, да. Като идеята тук, доколкото знаме, да се засили метаболизма още от сутринта, от рано. Има резон, и пак ще кажа, той е половината от истината, но зависи от контекста. Гледаме другата половина. Така. Да, другата половина, примерно, ако ние сме станали в 4 сутринта и сме извършили някаква дейност, може би спорт или нещо друго, ако сме в полето, фермери, храним животни и така нататък, и към пладне българинът е закусал. Това са няколко часа сутрешен глад и той вече изпитва апетит. Ставайки рано, обикновено здравия човек няма апетит. Така са, почти всеки. Почти всеки, да, е здрав човек. Малките деца също. Всеки от нас може да си спомни и наблюдава децата как сутрин за мама, за тате биват молени, но те отказват, защото слушат инстинкта си, т.е. вътрешния лекар, който им казва: не дей да ядеш. Т.е. имаш нужда от движение, да раздвижиш обмяната, защото ти си се нахранил от метаболизма от предния ден. Какво раздвижване? Си взем душ, да идем до туалетната, достатъчно раздвижване или, ами, или също трябва е, също е раздвижване, може би част от раздвижването и кафето, ако направим един малък мост, защото то подсилва обмяната. Създадена доза, разбира се, защото ако прекалим, така може да я подсилим, че да изгорим в тази обмяна. Нека не забравим, обмяната означава горене. Ние изгаряме в тая обмяна и може да горим бавно или дълго. Защо не е гладен организма? Какво има да свърши толкова рано сутринта, че не е гладен? Значи, пак да кажа, метаболизма, обмяната... Цяла нощ е гладувал. Така, да, но той има нужда от технологично време. Обмяната касае време и той е нахранен, и тази храна е колектирана или като краткосрочни, или дългосрочни депа. Но отпадъците на обмяната, те са налични и все още не са евакуирани. И сутрин на този процес, който нашата кръв е с най-низко pH, т.е. ние сме най-кисели, и в нашата кръв плуват отпадъци. Затова много пъти ние сме и кисели като настроение, което още Хипократ ни го е подсказал с 4-те темперамента, примерно. Т.е. нашето настроение зависи от състоянието на телесните течности и преди всичко от кръвта. Ако киселинността е голяма, т.е. ниско pH, ние се чувстваме зле. Кисели, раздразнителни и сме нещо като холерика, който натрупа много жлъчни киселини. Тогава е необходимо, наистина, организма казва не да подадеш нова храна, а изхвърли буклука, измий си паничката преди да си сипеш нова храна в нея. Това е посланието простото на организма и децата и здравите до следва. Човек вече не хапнал рано, ранна вечеря, което също е една от постулатите. Ранна вечеря, лека, да речем, кисело мляко, плод, нещо такова, няма ли да е прегладнял сутринта? Тогава може и да, апетита да дойде по-рано, но именно тогава, пак ще кажа, нека да слушаме организма точно кога да подадем храната. Слушането на организма, да бъде с желание, да. Добре, отварям следващата страница. Тук имаме доста да си поговорим с теб, защото виж какво е. Често в менюто ни трябва да присъстват риба, зехтин, мед и пълнозърнест хляб. Дай да ги започваме в реда, в който са. Риба, според теб, рибата не трябва често да присъства в менюто ни. Защо? Дозата прави отровата, но популярно е, че рибата е много полезна и като че ви трябва да се ползва колкото може повече. Като така че, и аз си мисля. Не дават горна граница, доколко повече. Колкото колко повече, толкова повече. Както се казва. Но рибата има няколко страни. Първо, дори най-хубавата риба, тя е полезна, когато е пресно уловена, защото тя има лесно разградими белтъчини. И не само белтъчини. Тъканта и така е устроена, че след смъртта на животното веднага започва автолиза, т.е. самосмилане в клетките, и тя започва процес на трупно разложение. Затова се казва, че суши трябва да се едат само там, на брега. Най-добрият вариант, където сигурно се е така. Веднага от прясна риба. Да, значи колкото е по-прясна, безспорно, това всеки би казал, е най-добре. Другото в днешно време е, че самите естествени водоеми са доста замърсени. Примерно Средиземно море е пълно с финни пластмасови частички. Т.е. те са деградира пластмаса до много финни партикули, частички, които рибите ги поемат. Т.е. рибите стават малко и много фигуративно и буквално пластмасови. Ние консумирайки ставаме и ние малко пластмасови, като тъкани и така нататък. Звучи, нали, смешно, но за съжаление, това е реалността. Другото е, знаеме за нея и тук се е говорил доста, да, за ксеноестрогени и не само. Но това е едно, и
Само и това да кажем, че едрите риби, те са върха на хранителната верига. Те кумулират отрови в по-голяма степен. Тоест, те ги концентрират главно в мастната си тъкан, защото и те се защитават, трупайки отрови, пак подсказвам, в периферията на тялото си, за да пазят центъра, за да живеят самите тези същества. Тоест, големи риби са и по-вредни, така да, ли? Да, абсолютно. Те са най-токсични. Риба тон, пълна с живак, обикновен. Да. Риба меч, акулит. Който е ловил акула, аз не съм, но казваха, трябва да е дори черноморска. В Черноморе има акули, малки. Да. Обелват се, казва, удират, защото те смърдат, миришат ужасно, тъй като те са хищници, но хищници върха на хранителна верига. Да, миризмата е друга на амоняк, по други причини, доколкото знам, а не от... Но те са токсични, именно, защото трупат отпадъчни вещества на обмяната, ядейки по-малки риби, по-малките ядат по-малки. Затова съдете, ако ядеме риби от по-низките етажи на хранителната верига, т.е. избираме по-малки рибки. Да, дори в даден биологичен вид да избереме по-малките екземпляри. Значи, в нашото море са в рицата. Това са вариантите. Примерно, да. Другото, което трябва да обърнем внимание за рибата е, че в днешно време всъщност ние рядко може да се снабдим от магазините с дива риба. Факт, да, изкуствено. Това е другото. Това, може би не знаят много хора. Да, много хора не знаят. Изкуствено ферми за риби. Точно, абсолютно. Те са в развъдници и така нататък, в резервуари, където те се хранят по изкуствен начин. Тоест, те се хранят с смески. Както се храни един бройлер, затова аз наричам тези риби своего рода бройлери. Както да, бройлери. Да. С смески, с антибиотици, защото никой няма да рискува да му измрее рибата в... Задължително има антибиотик там. Има растежни стимуланти. Е, всичко това отива в нас, нали? Ти направо ме толкова обичам риба. Казвам си нещо въопитно за червения цвят на сьомгата, която самото месо на сьомгата е ровно. За сьомгата се описва, че нали, добрата била тихоокеанска дива. Тя самата е по-финна, по-тънка, няма такива шкембенца. И рибата е като човек, да каже и тя в развъдника става с шкембета, с дебело коремче, по-тлъста, не е така мускулеста, подвижна. За сьомгата, в развъдници, за да добие пък този цвят, защото естествената добива, когато ползва естествени ксантини от водата, хранейки се разнообразно, изкуствената канта, ксантини и други. Уж безобидни бои, на практика тя е боядисана. В смеската се дава и тя добива този цвят. Колко е безобидно, обаче, това е под въпрос, защото има изследвания за негативи. Това важи ли за другите морски обитатели? Скариди, раци, октоподи, за всичко, което е в замърсения океан, световен... Все пак, океана, има естествено прочистване, все пак по-добре рибата да е дива. Отколкото в развъдник и да избираме. Значи идеалният вариант, който сигурно е труден в практиката, е дребна, дива, прясно уловена. Това може би е възможно на морския бряг. Да, най-вероятно там. Но тъй като има и начин, по който можем да я приготвим според теб, така че да е възможно по-здравословно, отиваме в кухнята, където Елица ще ни помогне да кажеш какъв е начинът. Когато ни се хапва риба, заповядайте до нея, когато ни се хапва риба, как да я приготвим, медичке. Нека да кажем и това, че всъщност рибата е много прехвалена за това, че има много неща, но има прословутите омега-3, масни киселини, ненаситени, страхотно полезни. Между другото, те не са само в рибата. Има ги в растителни храни, дори в нашите орехи, има ги в люшнено, конопено семе и така. Но, апропо, за рибата, те са полезни, но, забележете, те са ненаситени масни киселини. Тоест, ненаситената масна молекула, тя е термолабилна. И лесно гаренясва и лесно оксидира при термична обработка. Апропо, когато рибата е термично обработена, точно най-полезните омега-3 се превръщат в обратно в канцерогени, в алдехиди, кетони, в акролеин. Тоест, с теб няма термично да обработваме, така ли? Би могло. За всяко нещо има вратичка, аз затова бих казал просто да градираме, имайки тази информация. Всеки от нас ще градира дори най-вредната риба, да кажем, от разведник, ако тя е от време на време, това е, разбира се, относително. Няма да е фатално. Веднъж на седмица, две, няма да е фатално. Но гледаме оптимума и да може да подскажем оптимума на хората. Еличка, суфрит ли е? Това е сърдина или... Да. Да, скумрия. Да. Оптималният вариант е наистина, ако рибата е сурова, колкото и да е странно, а то не е странно, защото е традиция при редица народи. Добре, ако искаш да направим тая рецепта, която сега ще ни покажеш сурова риба, кажи на Елица какво трябва да направи или... Значи, действайте двамата. Подбираме подходяща риба, както стана дума, подходяща в относителен план, разбира се. Тук имаме няколко вида. Може да я почистим, разбира се, по възможност прясна риба. Ами, която изберем. Принципно, тлъстите риби стават по-вкусни. Там са и омега-3 в масната тъкан.
Почистваме я, обезкостяваме и така нататък и може да я нарежем на малки парченца. Идеята е да направим нещо като маринована риба. Тук май е нарязала на малки парченца. Тук е нарязана. Какво имаме? Ще има в нея като маринована? Ето виж какво ще правим. Маринатата ни на практика може да направим такава модификация, защото кулинарно маринатата това е вода с сол и оцет. Тук обаче може да направим здравословен вариант, т.е. подобно нещо и на вкус, даже бих казал по-вкусно, но здравословно. Вместо оцет може да ползваме пресно изцеден лимонов сок, който ще има и витамин С, който е антиоксидант и консервант. Който ще се разруши почти веднага, нали? Въпреки това. Може да използваме редица подправки, които също са естествени консерванти. Имаме бахар тук, имаме джинджифил, дафинов лист, това е босилек и розмарин. Розмарин, да. Така, и там има класика и в жанра, от които подсещам, ние говорихме преди за това, за джинджифила, който е, може би, най-силният природен антисептик. Нещо като природен консервант. Тоест, това трупно разложение сега на кофти, като се стоим в кухнята, но ти казваш, че много бързо започва при рибата. Така е, затова трябва... Тук ще използваме джинджибил, който ще като консервант, да. Като консервант. Разбира се, самопонятно, че тя трябва да отговаря на хигиенните изисквания тази риба, както е предлагана в нашите заведения, да като суши. Да нарежи ли лица на парченца или по-добре, на флент? Може и така, но на парченца е по-добре, защото контактната повърхност е по-голяма и ще може да пропият веществата. Много време. Значи какво ще сложиме и ще залеем с лимонов сок, джинджифил? В който да, има редица подправки. Те могат да бъдат смляни, ако са с плътни парти, кои може да е прецедено. И... Сол ще ползваме ли като консервант? Сол, ето тук е, да, големия въпрос за солта. Да, може да ползваме и сол, макар че морските риби имат естествено количество сол и обикновено са приятни на вкус и така, без сол. Добре. Ако искаме по-здравословен вариант, може да спестим солта, но може и компромисен вариант да сложим сол с нисък натрий. Има такива. Да, такива сол, така, която се продава. Само ми кажи, добре, лице ще залее с лимон, ще сложи малко сол, предполагам, джинджифил казахме и човек може всъщност по избор да избере подправки. Исках аз да кажа, значи колкото по-широк спектър... Колко време трябва да престои обаче, за да можем да я консумираме? Значи от предния ден, ако се направи 12 часа, най-добре от предния ден престоява една нощ и на другия ден тя е готова за консумация. Да. И понеже е продукт недълготраен, е добре да се изконсумира на следващия ден. Тоест да я приготвим от предишния ден, 12 часа лагерува. Ти преш малко в ресторанта си маринована риба, колко време стои в маринатата, за да стане за... Повече, сигурно повече. Доста повече. Аз я правя малко по по-различен начин, но тя след 12 часа е абсолютно готова. Ами аз слагам сол и захар първо и след това си я заливам с солю. Да, това е класиката в жанра. Ти никаква мазнина няма да сложим. Така ли обаче, мога да ви издам една тайна, как Магърдич и Митко Рачков обожават моята маринована риба, която аз мариновам само с лимонов сок и с черен пипер. Само лимонов сок. Много тънко е нарязан. Ето и доста ти си достигнала. Да. И тя е готова точно след 3-4 минути. Да. Така ли? Да. Защото белтъка в рибата, той веднага коагулира от киселината на лимона. И понеже е много тънко нарязана, точно така. Аз съм напълно за. Колкото е по-кратка експонацията е по-добре. Добре, връщаме с теб. Елица ще я залее и ще я направи. За да ми кажеш сега за зехтина. Тук може и по-накратко, защото когато говорихме миналата седмица, по-миналата всъщност, в седмицата на диетите, ти каза защо не е полезен зехтина. Всъщност да не говорим, ако мине термична обработка и не трябва да се прекалява, но да кажем пак. Прост самопонятен пример. Ако всеки човек знае, че примерно всеки казва и го знае, да консумираме пълнозърнесто брашно и продукти от него, а не продукти от бяло брашно. Да консумираме пълнозърнести интегрални захари, а не бяла захар. Така. Да ползваме някаква по-богата сол, а не просто чист натриев хлорид, т.е. да са по-интегрални продуктите. Ако това е логиката на здравословност, защо тогава ще правим изключение? Няма логика. Попада зехтина под същия знаменател. Тоест, защо да правим изключение? Да кажем, ето един екстрахиран продукт, който е много хубав, да не го ползваме в интегрален
вид, както е в маслината, да си го измъкнем в шишенце и да си го сипвам. Все едно бяла кристална захар да поръсваме. Все едно бяло брашно някъде да поръсим. Тоест природата не е предвидела при това най-тежкия нутриент. Да кажем, мазнината е най-мазния, дори фигуративно лепкав нутриент. Ако се намажем с мазнина, ни трябва много детергент да се измие. Ако се намажем с прах от белтъчини, много лесно се измива. Същото става. Абсолютно отричаш мазнините. Те са есенциален нутриент. Значи един от трите макронутриента ги наричаме, и то най-калоричния, между другото, защото дава 9 килокалории 1 грам, за разлика от белтъчни въглехидрати, само по 4. Тоест това е най-мощният нутриент. И кой знае защо, ние сме решили да го измъкнем в бутилка и да го ползваме в екстрахиран, чист, изолиран вид, без остатъка, който дава интегралността. Тоест не ползваме маслината, ползваме зехтин. Или слънчогледово олио, не ползваме слънчогледа. Или с другите масла. По някаква причина човечеството е решило това да го прави. Но това не е логиката на природата, най-малкото, защото този мощен нутриент, мазен, лепкав, той плува като олио върху вода в съдовете ни, защото няма дисперсия, няма емулгиране. Липсва най-важната съставка, от която от интегралния продукт, това е емулгатора. Т.е. веществото, което държи мазнята в диспергирано, емулгирано, казано грубо разтворено състояние. Това са много ситни капчици, както млякото, например, е емулсия. Там има мазнина, но не я виждаме на капки, защото има емулгатор, главно лецитин. По същия начин е с зехтина. Когато той е в маслината, той е в свързано състояние, биохимично активно, и ако така попада в нашето тяло, той също е биохимично активен, мобилен. Само една дума, знам, че за зехтина говорим, но това важи ли за другите мазнини? Абсолютно. Да речем кравето масло, животинските масла? Интересно е, че в животинските мазнини е по-различно, в смисъл, в едно краве масло, то общо взето също е изолат, но там, ако то не е минало дълга технологична преработка, затова винаги предлагам да ползваме не толкова високо технологично преработени масла. Да. Едно краве масло е напълно реабилитирано в дадена доза, разбира се, защото то съдържа най-малкото, освен белтъчната част, много лецитин. Въжи ли лецитин също и за маста? Още е за абсолютно. Мазнината, смиската маса, колкото и да е странно, в конвенционалната съвременна диетология е напълно реабилитирана, стига да се ползва сурова, както тя традиционно се ползва, да, сланина. Някои я запичат, но това е вече коренно различна трансформация. Сланината има много лецитин и действа против склероза на съдовете. Да. Но тъй като за зехтина говорим, българизна се опитва, мислейки, че се храни здравословно, да използва все по-често зехтин и повече зехтин на трапезата си. Как да вкусим една салата? Ето, говорим за теб, колко е добре да едем зеленчуци, да си направим една салата без да сложим зехтин. За паралел да кажем, винаги има градация, разбира се. Ако трябва да изберем екстрахирана мазня, да, най-добре е това да бъде екстра верджин, както казват италианците, нови студено пресон, даже мътен, в тъмни бутилки. Да. Това е ясно. Но тук е идеята да дадем оптимума и обратната страна. По-добре е такъв зехтин, отколкото да е друго рафинирано и минало технологична обработка олио. Но има още по-здравословни варианти. Защото, пак казвам, зехтина е непълноценна храна, както бялата захар и бялото брашно под същия знамена. Да. Ние може да направим идеални дресинги. Айдете, да ги майонези. Айде да видим как ще ги направим с теб. Да, с интегрални продукти. Ето, виж какво сме приготвили. А тук рибата ни се маринова, вече да. Чудесно. Гледай сега, с какво от тук можем си направим един сос за салата? Ами, много неща, но на първо място това са продукти, съдържащи много вътре свързани мазни, както ядките. Имаме различни. Бадем, орех, кашу. Трябва да пасираме ядки, така ли? Трябва да смелеме ядките. Да. Другото, което е трябва първо да ги смелем. Добре. Значи, за да получим финна паста, смиламе ядката с силен. Какви ядки избираме или няма? Може микс, ако е микс, е най-добре. Айде, не много, ако искаш по-малко, за да покажем само как. Защото е най-здравословно, когато ползваме различни видове семена, така се допълва състава. Добре, орехи, бадеми и кашу избрахме. Тя става и по-вкусно, мисля. Продължително. Смиламе много добре. Тук си категорично сурови, но какви печени ядки? Добре, какво ще добавим към ядките? Да. Сега, по принцип, но и тук нямаме много време, но по принцип трябва да се смелат на финна паста, за да е елегантен продукта. Добре. Така,
Може да добавим подправки, каквито желаем по вкус. Може да бъде чесън, пасиран. Може да добавим обаче и суров жълтък, който е напълно реабилитиран. След малко ще ми кажеш за суровия жълтък, обаче да сложим, искаш ли лички чесън, че и жълтък? Чесън, и какво жълтък, подправки някакво по вкус. Авокадо, нещо авокадо или не авокадо може да сложим, добре. Разбира се. Да, да. Много то самото авокадо може да бъде омазнител самостоятелно, да, защото е интегрален продукт. Но защо там малко? Как ще го пасираме? Може и да е пасиран. Да. Течността, това може да бъде домашен бульон. В най-добрия случай, ако нямаме, може и малко водичка. Прах от манатарки. О, супер! Слагаме ли? Супер. Малко за арома. Който обича гъбена майонеза, ето един вариант. И вода добавяме, нали? И вода, когато имаме домашен бульон, не купчета, разбира се. Да, е, това е. Само понятно, е. Ще направим нещо наистина като майонезен сос, за който обаче за разлика от майонезата ще е жив и много, да, и много полезен. Личка и жълтък, мамо, можем да сложим. Нека да ти кажа, че не е странно. Апропо, оригиналната майонеза се прави от сурови жълтъци. Жълтъка е, да, след малко можем да си говорим, но той напълно реагира. Може ли да добавим сол някак? Може, сол пожелаем. С тая сол всички да задърпаме към тая сол. Желана гъстота. Малко хималайски сол. Може по-рядко, по-гъсто, според желание. И сигурно, чакай малко сега само да опитаме лички, да видим. Е, безсолно няма да е сигурно традиционно, но... Напротив, много е приятно. Наистина. Да. Нека да кажем, че суровите храни имат соли, имат вещества и тя самата храна е вкусна. Да. Организма индицира тези вещества. Сега исках да приготвим маслинова паста, няма да ни стигне времето, но всеки знае маслините, вместо да извличаме от тях зехтина, можем да ги пасираме. Защото нека да кажа още една шега. Организма казва, даваш ми зехтина, хубава работа. Къде е остатъка от маслината? Мен ми трябва емулгатор, витамини, ензими, те останали в кюспето в машина. Тоест, организма си иска остатъка от маслината. Тоест, най-добре е интегралният продукт. И тук може би да уточним за маслините какви и как. Набързо да кажем само маслини, най-добре добре е да си имаме по-бесолни. Да, има, ако не аз обаче бих дал друга идея. Нека да ги вземем солени, защото тези винаги маслината е туршия. Нека да кажем, тя не се ползва нативна, е преработена. И нека да я вземем солена, защото с претенции за бесолност има друг консервант, вероятно бензоат и други. Тоест по-лош консервант. Взимаме ги солени, без костилка и вадим костилка, защото иначе не може да екстрахираме солта. Само да ни стигне времето за всичко. Студена вода, може с лимонов сок. Сменяме водата, колкото по-често, по-бързо се екстрахира. Така. Препоръката е обаче да не са така черни, както в случая, защото обикновено те са боядисани с железен глюконат, между другото. По-добре кафява, виолетова. Даже бих казал да не е зелена маслина, защото тя минава през сода каустик за омекотяване. Има и такава процедура. Добре, че обичам тези лилавиника, вулканиканите. Те са ми любими. Отивай си, Елица. Така, обесолили сме, вече слагаме... И след това може да ги пасираме в едно невероятно песто, което вече няма да е така супер солено, както купеното от магазина. И може да има смляни ядки, орехи, чесън, босилек. И това нещо може да бъде заготовка в хладилника за доста време напред. Ела да ми кажеш сега за нещо, което категорично не вярвам, че меда е продукт, който не трябва често да присъства в менюто ни, т.е. не е достатъчно или въобще не е полезен. На тортата в изненадите. Не знам. Возде от програмата. Нека първо да кажем, че всъщност меда традиционно, ако вземем, защото аз винаги се опирам на неща взети от живота. Това е най-силното нещо, което живота диктува. Никога меда не е бил храна от първа необходимост за човечеството. Винаги, във всяка култура, макар че е ползвано от древност, дори са съхранявали и мумии, казват в Мека. Защото консервира и хубавия мед не се е развалял. Но меда не е храна от първа необходимост. Винаги е ползван като лукс храна. Храна за богатите или дозиран по-малко. Едно, че сигурно е бил наистина скъп и трудно достъпен, в днешно време какво знаем за него? Да, освен всички позитиви, които няма да ги изрежем, защото всеки би ги казал. Меда на практика в голямата си част е един глюкозофруктозен сироп, без да има баластни вещества вътре. И това резултира последния начин в нашия организъм. Взимаме супена лъжица мед,
Организма реагира спрямо много концентрирана храна. Той се очаква да смила нещо. Много слюнка, много стомашен сок. Но това е течност и тази киселина започва да отрасква, да абразира стомаха, защото няма депо, което тоест, да попие. Трябва с нещо да капаме. Трябва с нещо да бъде, да. Той не е адресиран за човек, адресиран е за пчели, но мисля, че и те го идат в комплекс с пчелен прашец и други неща. Но той има всички минерали и витамини, изключително по този супер храна. От една страна, да, но спрямо количеството глюкозов фруктозен сироп, т.е. спрямо захарта, простата захар, която е в него, те са в микроскопично количество адресирани за пчела. Колко е тежка една пчела, колко смени. Значи не е релевантно количество. Много е повече захарта, отколкото витамините и минералите. И на практика става така, че тази захар с висок гликемичен индекс изстрелва много инсулин от панкреаса, за да падне захарта. Дава хипогликемия, т.е. от меда пада кръвната захар много рязко. А така се... Това е инициацията на диабет втори тип. Така започва диабет втори тип. И резултата също е следствието е натрупване на лош холестерол и мазнини, т.е. което рязко дига кръвната захар, което има висок гликемичен индекс, а това е описано, не го казвам, към 88 е гликемичен индекс средно на меда, зависи от меда. Т.е. огромен, леко повече дори от обикновената захар. Да, да. По някаква причина дразни стомашно-черевния тракт. Вероятно алергизирано. Хора с стомашно-черевни заболяване трудно го приемат. Но останалите трябва да го приемаме в умерени доза... количества, но... и с нещо. Но, да, ето това бих казал една вратичка. Само трябва да пуснем реклама с какво? Да. Ами с ядки. С ядки най-добре. Добре, веднага след рекламата ще продължим с пълнозърнестия хляб. Защо не го препоръчваш и защо смяташ, че не е добър вариант да го имаме често на трапезата? И още едно правило имаме, което ще оборим с теб. То също е смущаващо според мен. Давайте рекламата. Искам да ти кажа, че не си единственият човек, който събираш хората на кафе. Ние преди много време измислихме една песен, която се казва На кафе, и затова нашата изненада е към тебе с нашата песен. Аз много се радвам, че ще бъда за пръв път гост в твоето предаване. Всяка сутрин си пия кафето с теб и твоите гости. И ми е много интересно, но сега ще имам удоволствието да го направя на живо с теб в студиото. Аз пък съм споделял с тебе колко ми е приятно в твоето студио и затова с нетърпение очаквам нашата среща. И аз се чакам с нетърпение. Винаги ми е приятно с такива усмихнати хора да пие кафето си. Малко по-късно сега обаче продължаваме с доктор Гайдурков да си говорим, оборваме основни правила в областта на диетологията и здравословното хранене. Стигнали сме до ето това правило. Често в менюто ни трябва да присъства риба, зехтин, мед и пълнозърнен хляб. Разбрахме защо рибата не трябва да присъства често, зехтина, меда също. Сега сме на пълнозърнестия хляб. Тук знаеш, че всички съвети на твоите колеги е да сменим бялото брашно, белия хляб с пълнозърнен. Така, и те са прави. Но половината от истината, пак да кажа. Другата половина. Да, ако градираме по-добре пълнозърнест хляб, отколкото продукти на бяло брашно, безспорно. По-нисък гликемичен индекс, баластни вещества и всичко, което следва от това. И все пак, да кажем, пълнозърнестия хляб най-малкото. Нека видим скалата на гликемичен индекс, висок гликемичен индекс. Около 60, т.е. над 50 е нагоре. Около 60 и нагоре. Т.е. дори пълнозърнестия хляб вдига много лошия холестерол. И не го казвам просто като факт, а от наблюдение, като наблюдение от практиката. Примерно, вегетарианци, колкото и да е странно, вегетарианци с хляб, мед, сол, което говорим, е задължително идват с висок лош холестерол и се чудат и изненадени, защото аз винаги държа поне един липиден статус. Да, добре, не какво се дължи на пълнозърнести хляб? И меда и хляба вдигат жестоко лошия холестерол LDL, който запушва съдове и така нататък, както е известно. За съжаление, казвам и пълнозърнестите хляба, но не само това. Неотдавна в Англия имаше дискусия за солевото съдържание, съдържанието на натриев хлорид в пълнозърнести хлябове и там се ревизира парадигмата в смисъл, че вече производителите са задължени да слагат много по-малко сол. Защото много пъти се прекалява с солта в пълнозърнестия хляб. Едно от търговска гледна точка, защото ние консумираме повече, когато е солена храната, дразни рецепторите и ядем повече. Но от друга страна, хлебопекарените качества на хляба са по-добри, когато има повече сол. Особено при пълнозърнестите, които са склонни да стават на трухи, да се разпадат, да, ако няма този
така консолидираш елемент, както солта. Но това се отразява на нас и пак казвам, основният фактор за килограмите в нас и не само, това е солта. Хората са пълни главно от солта, не толкова от калории, дори не толкова от високия гликемичен индекс. Добре, да гледай сега. Гледайки супер храни, чакай, че мед, че са ми сложили тук. Да, казахме, че сядки, ако решим мед денем, но гледай. Гледай какви филийки симпатични. Така е, ако трябва да градираме, по-добре е това. По-добре е това. Друго, в хляба много производители в днешно време слагат за овкусяване, примерно мазнина. В редица рецепти, даже и домашни. Направо сами хляб. Пише, да, пише, сложете лъжица, да, олио, да. Вярно, сол. Аз имам домашна такава пекарна да. И винаги в рецептите има малко мазнина. Минала мазнина, той е вкусно, разбира се, защото мазнината овкусява, това е ясно, но минала термична обработка при 250-300 градуса, това е супер препържване, а всеки знае какво значи пърженото. Българката в миналото, да кажем, ето го традиционния български хляб е пекла веднъж и то на огън, т.е. при по-ниска температура хляба, веднъж седмично и са яви баят хляб, т.е. твърд хляб, защото маята е другия фактор, който вероятно е нокса, т.е. от вредните елементи в хляба. Но и друго, самото семе съдържа мазнина, дори да не сме добавили мазнина, което прегаря при тази температура. Т.е. едно варено жито или едно варено семе няма нищо общо с същото семе като калораж, направено на хляб. Тоест по-добре да го изядем просто варено. По-добре е, дава. Между другото, може би е странно, но половината земно кълбо все още не ядат хляб, ядат семената в този, да кажем, по-архаичен вид, като сварени семена, да кажем, изтока, Китай, да. И така, ветурис и други семена, но предимно в сварено състояние и гликемичен индекс е много по-нисък, няма прегорявите мазнини, да. Няма това високо солево съдържание, ако не сме сложили после. Ако ние си приготвим вкъщи хляба от пълнозърнесто брашно, без да слагаме мазнина, без някакъв изкуствен набухвател, има и естествени. Има и квас, такива, това е традиционното за българския бит. Без много сол, да, нещо. Абсолютно. Поне тогава това ще е оптималният вариант. Това е оптималният вариант в такава пекарна. Просто поне да не слагаме сол и мазнина, но като идея може да овкусим, ако сложим чеснов, прах или ким. Пасва. Така че може да направим и вкусни домашни пълнозърнести хлебчета, без да добавяме сол и мазнина. Може да направим, което съм го описал и в моите книги, едно тънко хлебче от царевично и оризово брашно. Ето вариант без глутенов, например. Да. Става като тънка пица, без глутен, без мая, без сол. Отварям следващата страница, защото тук виж какво пише. Яйцата са най-полезни твърдо сварени. Сега веднага казвам, че има дори диета, една японска диета, чудо, която е с твърдо сварени яйца. Да. А ти твърдиш, че това не е вярно. В диетата тя е за отслабване и така нататък. Там идеята е такава, но с сурови яйца в такава диета също може да редуцираме килограми. Тоест не е есенцията в сваряването там. Там идеята е да се осигуря достатъчно белтъчини. Но, както си говорихме преди малко, всеки от нас ще си спомни в детството как бабите препоръчваха така без тайничко, защото сега е демонизиран жълтъка, препоръчваха суров жълтък, даже, както казваш, пробито от двете страни. Да, си спомням, съм яла така прясно яйце с дупки. Абсолютно. От двете страни и елица съм сигурна, че също го е правила. Аз си спомням баби ми как шато с захар, какао, сурови жълтъци за подсилване на детето. Да. Което беше популярно дори в мое време, макар че не сме чак толкова от миналото. Добре, значи какво трябва да едем сурови яйцата? Демонизирано е поради главно поради салмонелата, може би едно от 20-тина години напоследък. Okay. И затова, който и лекар да попитате и лично, повтаряме този шаблон, който има резон, но той е частичен. Заради салмонелозата така, сме наплашени. Не, в никакъв случай сурово, това е ужасно, това е страшно. И хората се лишаваме всъщност от най-интересния животински продукт, който е най-пълноценният за разлика от другите. Да, салмонелата може да има тя известно нещо, но тя е преекспониран проблем. Примерно, по статистика, 1 на 200 000 средно е салмонелно в мрежата яйце. Да, а ще как кажете, да избегнем, защото знам, че може... Така, да не го улучим, така на шега казано. Салмонелата принципно е по черупката на яйцето. Тя е едър микроб и няма да премине. Ако се измие много хубаво яйцето, може измиваме да черупката. Да. Оглеждаме да не е пукнато, разбира се. Тоест, ще мия през това време яйце, докато ти ми кажеш какво му е толкова полезно на този жълтък суров. Защото за жълтъка говорим всъщност. Да, измиваме наистина добре, най-добре с вода, детергент, гореща вода. Детергент? В случай, защото ние няма да ползваме черупка. Така. Дори да останат частички от него. Нещо не мога.
Гледай с какъв луксозен препарат, че го мием. Ако имаме фобия от салмонели и салмонелоза, може дори да ги попарим с гореща вода, ако става дума за деца. Примерно и се страхуваме да не направим беля. Е, до сега аз не съм имал проблем нито със себе си, нито с пациент от сурови жълтък, така обработка. Измиваме идеално яйцето, да, и изваждаме. Може да ползваме гъбичка, особено с абразивната част, да го изшкуркаме леко. Е, при такава, при такова предпазване няма опасност от салмонели. Така, и защо да ядем суровия жълтък? Обясни ми какво, да, му е полезното на този суров жълтък. Значи, известно е в диетологията, разбира се, в жълтъка няма съставка, която да я няма. Даже аз се шегувам, ако сме на изпит някакъв и ни питат за някаква съставка и ние в момента не можем да се сетим къде я има. Не? Примерно, къде има цин, къде има омега-3 мастни кисени. Ако не знаеш, кажи суровия жълтък и ще си вземеш изпита. Така ли има... всичко има в суровия жълтък? Единствено, да кажем, витамин С е в малко по-ниско съдържание. Ама има и холестерол, нали? Да бъдем... Има холестерол, да, което така обаче е страхотно предимство в случая, колкото и да е странно. По-добре, ако отделиме само жълтъка, защото жълтъка е ценния. Там са нутриентите. В това мехурче природата е закодирала храната за пиленцето. Така. За да има всичко. Човка, кости, пера, мускули, всичко. Не, материал за всичко. Кости, пера, всичко. Има холестерол. Красиво балонче, чакай само да си измия малко. Има, така, има много холестерол, който е комплимент в случая, защото той е емулгиран с много лецитин. И този холестерол, нека кажем, че холестерол не е страшивищ. Той е един от най-важните метаболити в нашето тяло, от който се синтезират клетъчни мембрани. Мога ли малко се очите да му сложи или ще възрубташ? Аз мисля, че и така има вкус, но който обича, може и щипка с очица. Може и сладки варианти, може, мога да се приготвя. Много, така че на мен ми е приятно. Аз съм същи, мога да изям и 50, така казано, да, между нас, но е, да, трябва да ме доза. Ако още решим термична обработка, тя трябва да е на нищо. Нещадяща, да, да. Така, някакво обобщение само на всичко казано до тук, защото няма вече, да, време. Ами, да кажем така, дозата прави отровата и нека да градираме, да избираме по-здравословното, защото много пъти рубуваме на митове, които имат резон в даден контекст обаче. Но сумарно погледнато ние може да подредим едно здравословно меню и да търсиме оптимума, който нас ни задоволява. Много ти благодаря, беше ми интересно, беше ми вкусно, освен всичко останало. И аз благодаря.